Ай. Ама дръжте, защото ще потече това. Ще е малко да го подохнете. Не! Добре, да как да се така? Той няма да се разплока, Да, така е меко лицето. Но няма да разплъвка. Добре, давай, моля. Хайде, пръсна. Пресава, моля ти се. Чакай. Пресавам да ми тече. Я го размножа още малко тъй. Ивана, Айде. моля се. Ще дай да се намажем тъй. Да бъде живее здрав. Преслава. Да. О! Дай още малко. За живот, за здраво тъй. О! Айде, стига бе. Стига толкова. Да спъхме домата, ей. Ай. Чакай сега. Я спина. Здравей! Ето тук, Аристина.